Здетнички, аз съм Трупипър и тук с мен е... Митака. И днес ще играем на CSGO, много яка игрица, която се купих преди няколко седмици. И вече съм... Той е хакер. Не съм хакер, лъжец. Ранг 7 съм и съм Silver 2, имам 14 победи и 3 медала с 2 някакви човечета. Първоначално ще ви залаги на клипа, в смисъл играта докато ми заради ще залаги. С 20 фрейма, но на другите ръндове ще скачи до 100 фрейма, така че не се притеснявайте. И как го предвиди, че се качи фрейма? Защото винаги става така. Добре. Не, наистина, винаги става така. Та, Богданички 113 абоната, отключих челендж. Богданички човек, хора, 113 абоната. Много съм благодарен, че ме подкрепите, че гледате моите клипчета. И едно истина се много радвам. Така че благодаря много. Скоро ще направя някакъв giveaway на някаква игра. Имам Garry's Mod, което си я купих и много съжалявам за тази игра, защото изобщо ми харесва. Така че мога да дръпна на един giveaway и да ви я дам, така че... Паралия фъркаш игри. Давай, ще хвърлим игри. Защото не ми трябва играта. И за кого ми да играм. Като хейтвам тази игра. Супер тъпа е моя. Винаги може да дадеш на приятел. Сега, моля се. Убиха му за тигъл. Та да, не съм толкова добър на тази игра, както си мислите. Не съм от най-добрите. Сега ще да гледаме малко Митака, който е мрал, но ще гледаме Virtus.pro. For fun, for kill. Не знам, аз най-много игра за асисти. С кой играеш? Викам най-много игра за асисти. За асисти? Що аз игра за килове? Не знам, просто дадем всеки по един път и хващам асисти. Никога не го довършвам. Проблема обаче, знаеш какъв ще бъде? Какъв? Ако няма втори човек с тебе. Аз винаги оставам мръсната работа на съотборниците. Няма се цапам ръцете. Леко. Тогава няма да взимаш оръжие от земята. Вайто роутин и... Кое е другия? Virtu.pro. For fun, for kill. Май ще сгубим тази игра, ми се струва. Да, губим. Той е мъртв. Аз ти кажа. Това сега наши ще ги изнесе. Ще ги изнесе. Остана много малко. Шанс. Да ви кажа, той няма YouTube канал. Трябва да си мютна тя лапенца, защото ще ми пребла видеото. Нямам YouTube канал, защото съм много известен за YouTube. Ленига! Това беше най-големия вид, нали? Опи, да. Опа, нещо ми лагна. Окей, оправи се. Тогава хора нямат най-мощния комп. Не върва играта с 100 фрейма или с 60. Опитвам се да правя всичко възможно да ви хареса клиповете. Опа, факт, чакай. Крий се. Къде са тук? Ще си късам бомбите. Това е нещо, ако гръм, знаеш какво стане? Аре бе, положете се, Остави ги да пъшнат. Ние сме повече. Адс бе, бат горги. Дай, ще долу тук. Чакай, ръшвай с мен, аз съм за теб. Айде, ръш, къш. Те мислят, че отидаха на мида. Да, на мида са, НАТО. Толкова говори, бе. Не го знам, май някакъв китайски език или инджи китайски. Някакъв трансформърс там. Сигурно, майко, какъв рефлекс, дами и господа, от моя страна. Аз ходя да търся някакви оръжия от земята. После няма да си цапа ръцете. Вижте хора как лъжи това, мая. Че аз не си цапам ръцете и оставам убийство на другите. Да бе. Просто така обирам сувенирчета. Нищо от земята. Аз ги взимам като сувенирчета. Като циканите викаш. Те мангарите си взимат от кофите сувенири, чакай, не е най-също. Това е така. О, фак, чакай. Че аз с гранати излизам. Скараш моето да изглежда грозно. Между другото те наръшват цепи по смолка. Аз знаеш какво ще се къпа, защото малко ми са мръсни краката. Те риби дали ще ме издадат, бе? Те са декоративни. Не бе. Кули са това. Чакай, Тома степи от някъде, бе. Аз то ударих без да искам, защото... Ти бе, аз микам, че той е оттам. Чакай. Ще мина от тук. Ще бъде по-безопасно, май. Сега съм за тебе. Аз там пуцам. Пуцай! Пуцай, бе, бат горе.
Та да, хора, игра компетитив, така че играта продължава много дълго. Зад нас! Така че това мога да го правя на части. Да го обработя и да го отрежа на части, оле факт. Чакай, моето момче. Някак си победихме. Някак си победихме среди мене, защото... Все пак тронки пребеги, като играят CSGO. Бият, разбираш. 3-1 сме. Найс. Имам един кил и един умиран. 101! Ти къде си, бе? Чакай, Ами аз стем на бета. Чай си взема малко ние дефюскичета са... Оборудваме, дами господа. Че без оборудване на къде? За какво си взех това, бе? Айде, моля те се. Какво? Аз си купих P90 без да искам. Те кошки, не знам за какво са тук, не съм във ферма, ама все пак. Доста странно. И е много тъп, защото някои хората ми казват, че това е сложилка за окрас. Той ти сваля фреймрейта. Кошките ли, бе? Да, не знам, предполагам. Бо. Хора, отчасти може да има FPS drop, така че се извинявам. Ой, се си мисля, че те някъде от тук минават, бе, много дразна. Те къде са? Не знам, ай го. Видях го и той ме оби, разбираш. И аз някакъв такъв все едно правя лицеви опори и почвам да се надивам, като съм умрял. Оня... Аре, уби го, бе. Браво. Ело, Тенфил, Фитосат. Внимай, защото тук май ще те убият. Крия са. През синото. Assassin's Creed, хвърли се вътре. Само ето ще чупиш гъза, защото са много на купчета малко. Minecraft стил. Само аз не как да ги мютна обаче тея, защото ми пречат на видеото. Ами, цъкаш там върху тях и средното бутонче. Средното? Да, има там блок, ау и там прости. What the fuck? Report или блок communication? Да, блок communication. Нещото ме дразна ти. Дразни ги и ти. Няма ги дразна. Бах ти пазаруването, само аз карам тук бедно. Ами... Като няма работа, какво спре? Аз съм с 100 лева, човек, ти какво си мислиш? Ами аз съм с 0. Чакай, че така ми дойде при мен. Чакай, хвили флашбан. С покрива оцелих и се върнах в колата. Кошката май оцелих между другото. Ама ще косна главата. Но ме интересно, като добиш кошката, как експлодира и става на пера. Да, ами това е CSGO, дами и господа, нереалната игра на света. Тук има замесени някакви алахат барци. Да бе. Взех си с някакъв хубав готин снайпер. Това не е снайпер. SSG е това, бърках се. Как ми вземката майна? Сега правим размяна. Добре бе, ти ще кажеш нещо. Сувенирчета. После ни обидал, ни си цапал ръцете. Гледай ти го то целия мап обра. Сувенирчета. Оръжията ни. Опа, това го целях малко. Няма ви давам оръжие. Обаче аз ще излеза и няма го убия, защото съм крив. Ще взема и това нещо. Той някъде изчезна в смолка. То скри смолка. В смолка ли са крив? Не, отвън. Добре. Аз някакси преминах. Така. Аз колко съм? 1-2. Майко, много слабо. Аз пак отивам на бето. Дами и господа, не ми се подиграе, че не мога да играя игра. Признавам си, тази игра не мога да играя, обаче снимам просто така да има... Защото не съм качил от 6 месеца клип. Това е много... Аз последно мога да играя. Просто си позитивен и винаги печелиш. Да, ти си правиш кефа, забавляваш се. Това е цвета. Аз за това снимам да се забавлявам. Знаеш как го изнасилиха до колата. Ще има малкица, които ли е тази. Какви сте флашове? Два наведнъж. Обаче много ме кефи като някакъв като те флашни или като фали смок и как си слагаш ръката на това, на главата се едно махаш на някой. И пак ми стреляш, ти нещо... Те стрелнаха точно в мене, не ми говори. И куршума през мен минаете оцели тебе, така ли? Не, куршума моя мина през тебе оцели него.
Аз да не съм дух, бе. Просто не си плътен. Аре, това ще ме убие с дигъл. Играта не признава физиката. Аз умрях като кученце. И ме уби Абе. турчен ми жирут, защото е търа. Сега ще гледаме така, дами господа. Най-добрия на света. И умрях. Добре, това не знам как се случи. Да, да ти кажа и аз. Просто скочих и той ми каза сюрприз. Surprise, motherfucker. Та да, хора, може да дадете някакви идеи за долу, какви игри да играеш, защото изобщо не знам на какво снимам. И затова това беше една от причините, Middle. които не снимах 5 месеца. Изгони Затова, не. моля ви, напишете някаква идея, защото наистина изобщо не знам какво снимам. Добре, само аз не разбирам това наше какво говори. Има някакъв роботски глас. He's planting, kill him. Абе, Do you see him? тренира си репликите за Transformers, бе. I think he's coming from behind. Check. Don't defuse. От другата страна ще ми май. Behind. Fake defuse. Make a fake defuse. Don't defuse it. Only fake. Yes. Nice job. Дами и господа, така се работи в екип. Аз Ей, това така се прави, бац. Аз това го командвам като някакъв роб. Казвам му какво да Не прави. дей сега, бе, не дей така, бе, моля се. Окей, 5-2 резултат. Добре, ще отрежа клипът на части, като единия... Кога сме нали, кода терористи ще бъде и първи епизод, когато е на... Следващия ще е в други епизод. Нали, терористи в други епизод. Това е много интересно. Направи го funny moments. Как funny moments, бе, това? Знаеш колко трябва клипове да имам за funny moments? Сега. И тук ще го разиграваме. И защо казваш, че ще го нарязваш на части, като просто мога го направиш? Теле, бе. Да. Кой ще гледа? 30 епизода, всеки рънд по един епизод. Добре. Няма да го режим, дами и господа. На който му се гледа, да гледа. Ще го режим. Ще се помъчи малко с обработката, ама... То за здраве. Аз и тук мисля, че има някой... тук няма някой, добре. Добре, тук нямаше ли някой, дето умре? Добре, той умре. Един цял геймплей може да направим. Не се знае. Да, всичко е възможно. Чакай, зад мен има някъде, нали? Това беше декой. Оле. Уе, таз мишка долу, бе! Да, аз скочих пред него за муце. Я го нападете отпред и отзад. Да го скъса ти малко. Вие го АВП ли ми даде? Виж, прави ти подарък, мишок. Така, гранати. Някой гранеит. Айде, да тръгваме. И скоро, дами и господа, мога да правя стримчета, така че може да му следите в Twitch. Долу в сайта ще го има. Ако някой от вас не ми знаят Twitch канал. Добре, кой е флашно точно на това там тем трябваше да стрелям? Ти ли беше? Не, аз дори флаш нямам. Аз мисъл смок хвърли, не флаш. И смок нямам. Дами и господа, вие видяхте много епичен кил. Опа! Не знам кой от нас ще тръгнах обаче. Чакай. На апартаментите ни май. Чакай, ти ме удари ми взе дума демидж, много интересно. Така ли? Да. Добре, този го видях, обаче не го убих. Уж го стрелнах май. Интересно. Не знам, после на видеото ще видя. Ама поне ги бим. Що оцеля кокошката и може да оцели кокошката. Дами и господа, слаба ракия съм. Това игра не мога да игра. Важното е, че се опитваме. Да. Би трябва да има опит, за да може да играеш. Аре сега къде ще ходим нато ли? Аз ще отим нато. Дай малко да разнообразим. Бето и ще отим. Ела на Азо да правим купон в апартамента. Веднага, дами и господа, ще правим купон сега. Елай. Ако искате, 5 ля входа. Не, ела. Сега ще как се прави лудо парти. Дами и господа, учителят Митака ще ни учи как да се прави лудо парти. Къде отиваш бе? Ела при мен. Аз съм в апартаментите, ела при мен. Сам ли да си? Идвам. Самотно ми е. Идвам, щом трябва идвам. Ама аз съм в другата стая бе, момче. Момче, тук ще гледаме, ще виждаме. Абе чакай бе. Едно момче бе. Имахме неканен гост, дами и господа, и който ни да неканен, умира. И още и неканен гост дойде и умира, разбирате ли това е? Аз го подпалих.
после да ми ги ждеш. Не стане канибализъм тук. Чакай, защото тук вече... Не знам какво става. На бето са стойност. Кога отидаха? Мишоци бе, мишоци. М. Когато играеш срещу мишки, така става. На бето са, да. Разбрах, ето нашия. Кажи ти тишко са пипнали тази игра, много хубаво. Тук някъде кампът, аз ти казвам. Ми знам, в момента съм там. Оле! Бобичката. О, факт, то скампи точно там на ъгъла на бомбата. Убийте го. Там точно, да. Там точно, what the fuck. Не можа да се изясня как. Аз викам той е за другия кашон. Да. 20 рунда остават. Аз ще си купа Негев и ще ги ръшна. Негев, добре. Защото им скинчи на него. Feel free to сад. Да. Почувствай се свободно садно. То това така се пожида се май. Де я знам. Доколкото разбирам английски, така си го обяснявам аз. Той аз много не го разбрах, като го написах. Ама ти си го написа на рандъм? Да, беше звучно. Това беше по-звучно лол... Другото не го пъпна само. Да, ама моите приятели поне знаят много добре английски, вместо да викат лол-ю, викат молю или лолю. Не грамотно си, бе. Един му вика йою. О, безплатен снайпер. Който ми подарява безплатен... Който ми дава безплатен снайпер и ги взимам. Мърнеца е. Чакайте малко, ма тези къде са, аз не мога ги дяна. Ох, я виж кой е там. Кой бара бомбата, бе? Я го уби аз. Ей. Айде. Какво стана тук? Аз какво направих? Оле боже. Човек, Животно. ела да дигнем един яростен купон в апартаментите. О, яростен купон веднага. Що ми купон идвам? Отиваме в една стаечка, да ти запечатана без прозор, някой може да нас снайперира. Някой съсед ще каже, че му дигам шум. Без позорци, майко, къв купон ще става, май. Той е скришен сега. Да бе. Ето, как няма да дойде сега? Ако няма някой нахален в този отбор, няма как да стане. Аре, идвай. Влизай при мен. Оле, Васи. Вътре! Спокойно, ще разгорещим партито. Айде, аз малко ще направя избухвация, бас бустет. Ама не е нужно да ма палиш, бе, човек. Не, бе, какво бъде? Що ми взеш предмерника, бе? Ами искаш да изкоря горе ли, бе? Искаш да горя долу ли? Бях и по средата на купона. Целият паркет гореш, аз какво да правя? Ти реши да изядеш багажа на леглото. Ви сега, не беше мърнал малко от леглото. Не е само за тебе това легло. Единично е, какво да направя? Не стига, че 5 души го ползват, ти само за тебе си го взе. Много малко. Много малко. Перверсни. Това каза е да дупи обаче, обърни се да видиш. Кой бе? Ето, не, другия. За тебе. Там, виж го. Той е май. Айде не казвам. Къде е тази бомба? Мисля, че е на бето. На бето е. Ти докато отидеш. Спокойно, аз съм тежката артилерия. Виждам, ти си Рамбо, как? Внимай, защото тук е много камера. Той Рамбо идва с картечница, така или иначе. Как? Той Рамбо с всичко идва даже, бе, той. Ай, бичес! Рамбо няма спирачки. FPS дропна ми. Рамбо го изнасилиха. Да, хора, пак ви казвам, ако има FPS дроп от време на време, съжалявам. Аз не знам вече с кого да играя. С оръжие, бат. Аз ще хода с нинджа като нож, аз ще хода с нож. С нож ли? Ще хода с нож, ти косъм. Знаеш какво направих? Купих си два едни същи пистолета. И аз отдея си купония път игра на това. Купих си Дигъл и забравих съм си купил Дигъл и пак си го купих. Окей. Аз да играя човек и си взех един снайпер, обаче, нали, някъде на обяд бях играл с оня германеца. И си купувам един снайпер, обаче бях се ядосал супер много. Бях го бил. Купувам снайпер, после пак си купувам снайпер, на как се издрави, защото си изпулих парите. Имах точно пари за снайпери. За един снайпер и там дефюските и те работи и си изкачих точно парите за двата снайпера и почна да садна.
Паралия, хвърлял с снайпер. Ами да, безплатни снайпери. Че кой не иска безплатни Добре, снайпер? дами и господа, това беше много смешно, което стана тук що. Какво Направи се се... случи? Не, нищо. Ай кай, сподели. Еми, ще видиш на клип. Абе, добре бе, скочих, обаче това беше там до каруцата. И аз До скочих, каруцата. скочих точно над него и не го видях, накрая са... Ай хон да подкарам и каруцата. Аре. Е, тук виж има танкове бе, какви каруци. Абе, тя е по-легит. Ви сега. Сега нямаме бензин го напълним. То за какво мислиш, че е паркиран С там? каруци ще викнем някой от нашия отбор и ще бъде Абе, ти капитан. за какво мислиш, че е паркиран там танка? Ако имаше бензин, ще го подкараме. Чак си взема това камионче и ги блъскам. Да бъдем като руснаците, да скачаме на тежка артилерия. Чай сега. Аз ще действам коня. Чай само да подпала някой да ни дойде. Ай, качвай се. Чакай, защото тук видях някакъв да хваля снайпер и го видях. Абе, Ти вой на бето, какво стана с играта ми бе? абе, какво случи, бе? Опа, не го нацелих. Момчета, нещо тук става много по-зло. Абе, какви са тези гранати, бе? Не знам какво става тук, някой зад мен май му се. Абе, аз ще мина през пламъците. Ма аз не съм толкова добър на тази игра, аз ви казах, че не знам как да се играе. 7-1-8. What the fuck? Много хубаво, ма. Какъв беше то, бе? Те да го знам. Между другото, някои хора ми казват, че за да стримаш ще трябва много хубав процесор. А, вярно ли? Не знам. Може да се... Да питаме хората от нашата публика, може да напишете долу в коментарите, ако искате да разберем наши. Защото аз не знам. В смисъл... Публика ли си имаме? Ами как бе? Ние това го направихме някакво шоу. 113 човека има, които ме гледат, кой смесиш? О, Аз известно. наистина много съм благодаря момчета, че имам 113 абоната. Не очаквах наистина 100 абоната дигна просто и не знам. Не мога да пиша колко се радвам. Гледайте, даже и хора убивам. Аз иде си тровам отбор, седем му предмерника и му клякам. О, клякаш му. Това ми го взе. Оп. Чакай. Ще ми лагна лекичко. И оп, айде с помпата. Пок и бот че да не ме убие. Отмъсти ме, май. Внимай, защото са... Тук. Виж лампата като своята снимка на профилната. Я засъни на нея. Само дет няма сняка, нали? Виж това на пеката си дива, виж колко е готин. Добре, това е най-яката оргия, която съм гледал. Аз правя снимка, човек. Седят при спейката и правят много мазна целувка. Аз направих снимка ми живото. Аз викам да играеш, нали? Защото играем. Чакай, това какво? Ами не, играем. Наши мисли, че са на Б или на НАТО. Има по-вероятно да са на... НАСА. НАСА, да. Двете кокошки как? Как няма пътиш? Това възкъса. Аз докато го намеря. Не, това двама възкъса. Окей, дами и господа, тим свич има. Очаквайте още толкова време. Сега ще ги скъсаме. Сега ще ги скъсаме. То без късане на къде, бе? Пистолети, Сандюн. Айде. Гранатка една. Не, ще взема. Човек, има един подарък в тебе, но тя до една къща за кокошки. Имаш подарък в мен, нали? Не, за тебе, ела на къща с кокошки. Дами и господа, виж колко секси къщичка има тук. Чакай, как няма... Ами сега? Какво става? Знаеш кой, аз стоя там ти. Чакай. Аз не искам да умирам, човек. Това ще почне. Го правиш, човек. Ами виж, човек, така се прави. Като го вкараш вътре, то няма да излезе. Разбираш и то ме... Така е по-хардкор да излезеш от базата. Да. Ама аз си взех безплатен Star Trek да те яд. Който ни слуша, Star Trek си взима. Така слиза хардкор от базата. Не взима по-точно. Между там има един. Ами сега ще го чекава. И аз ще го чекаля. Без кампър севър. Обаче аз ще излезе, защото не съм кампър. И умрях. Аз го убих. Бях нещо най-скръм. Браво! Чай си стил на пистолет. Поздравления, убиш един. Чакай аз сега. Какво си взема? Аз не знам.
Гранати. Аз ще игра с пистолет, защото ме мързи да си купувам оръжие. Гледай надолу, сега искам да гледаш надолу. Много. Ще за кома флашна, бе. Това е да забуда с отборниците. Да ги събудиш ли? Да ги забуда. Аз ще го да ги събудиш. Ще ги... Викам, за какво ще ги събудиш, да не спът да... Те играят. Но много съм мудни, не Ти ги знам. скара бати ботовете, майна. Чакай ти, бе! Иди ти така, бе. Не са злоба, моля ви се. Какъв това бото е? Само не са злоба. Не разбираш, бот. А какъв това бото е? Умри, бе! Бота му остана. Този го видях, обаче няма да рискувам да умра. Абе, йоло е! Йоло! Казах льойо! Не йойо! Казах льоло! Не бе! Не! Окей, убих го. Остава с един патрон, смених на глокчето. Той ме ръшнаха. Добре, ти трябва да се базикаш с мене, как няма да бъде с нас бомбата по асфалт? Ме ма заклещиха. Йоло! Тук мега мазното ми лагна, дами и господа. Няма. Ладно, сега ще ги изкъртим. Хиви. О, аз имам галилката, бе. Те искат да ме кикнат. Що? Защото съм много добър. Guys, don't kick him, please. Нека малко да говорим на английски, защото сме културни хора. Хориняци. Кокошка стайл, нека да убием. Обей. Обей, обей. Чакайте бе, идвам. Едно ми е тесно, как облаци ни са движи, бе? Тази земя изобщо движи ли са? Не, Не бате реалната игра, май. знам. Майна. И бъгна ми играта. Майна. Знаете ли що казвам майна? Познайте, Жокер. Защото имам... Пловдив майна. Аз съм от Пловдив. Ако някой от вас не знаят, аз съм от Пловдив. Там има училище за майни. Да, защото сме майнаци. И той е също от Пловдив, защото е майна. Майнак. Аре бе, момчета. Скачайте смело. Батете смели, обаче аз не съм смел. Кокошката ми мина през ръката и ми смачка пръста. И сега той може да заложи бомбата, защото е... човек. Трябва да заложи бомбата. Терорист, стане бе. Действай бе. Те и терористи са хора. Еми да. Аз не съм циганин, аз съм хора. Как имаше тенгал, не да говориш. А пък имаше нещо такова беше. Аз не съм пиян, господин полицай. Не, аз не съм полицай, господин пиян. Някакви такива лудници бях гледал. Ей, сега ще изгубим човек. Много гадно. Остави на прото. Еха. Брех, прото, дами и господа, вече. Играем с Митака, прото. Аз съм про, бе. Виж иска да я намати. Стигате, бе. Престанете. Дами и господа, тия са много гадни хора. Добре, виж сега, ако има един вод повече, няма да кикнат, нали? Какво? Ако е 3-2, няма да кикнат, нали? Ако Не. има 3, добре. Абе, не знам, нещо бях флашен, там го стрелях. Абе, не знам какво случва още на тая игра. Абе, като ти завиждат майна. Мога да играя, ама явно днеска не ми е момента. Аз нали днеска пък е? изобщо нямам късмет. Днеска просто поводях на тази игра. Не Едва ли знам. си чупих слушалките, човек. Просто играе позитивно. Не знам, аз дори да съм последния в отбора, да си позитивен и печелиш. Аз ти казвам, човек, повече като игра на CSGO няма да слагам резер в слушалките, защото не трябва да чупа тези резер. Защото направо поводявам. Трябва да взимам някакви за 10 лени слушалки, колкото да върва нещо с тях. Добре, убиха ма, поздравления, благодаря ти камперче, жив и здрав да си е. Аз станах на 8 кръв. Да, някой ги къса. А ти се старт. Аз тук в Това е подпалих яко. съм отборниците си, да. Това е готин между другото. Виж кой е секси? 7 евро е. 7 евро? Охо, продай го, аз на твое място би го продал. Знам, ама трябва да чакам и се отвори пазара. Фъка. Пазарът се отвори, на Виж. вече се отвори утре. Виж, ударил съм го 2 пъти, обаче съм му взел 3 демидж. 3 демидж, вау. С 20 стрела. 20 стрела, 33 демидж. Не, 3 демидж. 3... Играта Значи е по 1,5 си му взел. Да, на 9. С един от двата демидж. Оп. Чешчучка малко. Абе, човек, кокошките са виновни. Ми не бе. Трябва да ги Сега ще- премахнат.
Да сложат котки, ще е по-интересно. Да, ще ги зрива. Ако сложат май петли вместо кошки. Или петели. Не знам. А знаете ли какво ще бъде най-интересно да сложат? Вместо кошки да сложат кучета. Или пък пингвини. О, да. Пингвини през лятото, бац. Или някакви тигри да се разхождат по мафията и изяждат. Като кампиш да ти казва, че... Някакъв тигър ти скача на главата. Да, бе. Или някакви птички да летат, ще е по-интересно. Да, между другото, наистина бях, ако сложат някакви птички да летат из играта, ще бъде интересно според мен. Да. Малко ще бъде по-жива играта, нещо такова. Тук го изкара някаква джунгла, бе. Само дето малко те стръби ще пречат на играта. Ама. Това ще стане между другото има един от наши... той ми е откраднал. Викам, той е същия скин като мен, той ми го откраднал. И аз ида на бето, аз мисля, Не, бомбата е едната ръшва сама. О, бомбата сама ли играе, бе? Да. Вре. Тя е хардкор бомба. Направо тогава я хвърли ми отива да се залага сама, бе. Щом такива работи прави. Чакай, защото тук. Ето го зад мен момчето. Мамо. Внимавай, защото... Ти умря ли? Да, ти си мъртв. Аз съм на последно... не, ти си на последно място. Аз съм на последно място, аз пазя дъното. Дъното на душата ми. Не знам, сега въобще не ми се играе. Той бот ли е ми? Не. Не знам. Взех да спама и викам, що не работи. Мисля, че ще загубим тази игра. Повярвай в себе си, няма да загубим. I believe in myself. Ти какво си мислиш? Виж, сега ще спечелим този план на бомбата. Аз за първи път виждам това, като имаш бомба в тебе, като ти свети отстрани там бял. В смисъл бомбата, дето имаш. За първи път го виждам това. Аз спомня първият ми компетитив, който бях играл, беше много един мап, който гледаш едно клипче, ето някакъв, нали, залага бомбата, обаче в същото време се обръща, прави 360 и не му опръска главата. Да. На това бях играл първия път компетитив. Уау. Това е едно от най-яките обяснения. Поне разбра за кой мап ти говоря. Поне пак ти обясних. Който съм го гледал, го схвана. Да. Не му знам името, аз дори още сега не мога го намеря, забравих как се казваше мап. Не знам защо... Виж, къде си? Ела. Аз стивам към мато. Оле, лакни ми. Чакай, ама. Добре, чакай, ще го оставя. Къде ще може да щупа това? Какво е това, бе? Много мръсни дивани има тези хора, дай ще ги изчистят малко. Бот Лестър, що съм го убил? Те от да искат ма кикнат. Те играят като игра срещу прота. Опа, тук ми лагна супер гадно. Има един точно отдясно. Да. Hello, it's me. I was wondering. Чакай сега. Чакайте, аз всички трябва да се изправя. Какво си мислите, аз не съм рано. Платни е тук на ъгълчето, не влизай вътре. Да, там на ъгълчето платни. Не. Да, ето там. Цака рака. Знаеш къде се скри? Къде? Отиди, не. Ето там да се скрия на земята, да си забия главата в... като палуните майна. Много как умря. Колко грациозно умря с един крак дигнат нагоре. Като балеринките, бе. Да. И то с ми взе снайпера. Големи кръци, дами господи, има в тази игра. Как ще ги учите на такива обноски, бе, не ви е срам. Много ме скефи обаче колко грациозно умря. Балерините умират балерински. Добре, как няма да седиш това? Направи го... Не знам, Майкъл Джордан не ми е преподавал достатъчно. Той е Майкъл Джордан вече на стари години, бе, човек. Той е легенда. Но никой не може да сравнява с Майкъл Джордан, той е от... Аз сега много се заребих под баскетбол, между другото. Много ми се преигра с баскетбол. И сега като говорихме за баскетбол, още ми се играе баскетбол. Аз тук го усреда това пич. Мерси за АВП-нцето. Нека да си той да тук. И този да го убие, аз да падна да чупа. Добре, падах много гадно между другото. Слам пикс. Кой ли бе това печага? 15. Ти много ли си добър на баскетбол? Честно ти кажа, гордо съм добър. В смисъл...
О, аз пък въобще не мога да играя, но пък много го играя. И аз не знам защо. Не, аз се забих тези дни, защото имах физическо. Нали, в среда първия срок, защото вече и първия срок свърши. Аз пък съм заребен по спортовете, които не мога да ги играя. Които не можеш да ги играеш. Да, Футбол можеш да играеш? да. О, аз съм в футбол. Ама баскетбол не мога, затова съм заребен по него. Маля, то сега ще ми извикли, аз ти казвам. Астро Тъндър, сега ще почне да ми спами човек. И ще бъде лудница. Игнори му. Кажи, че не е достоен за тебе. Да, това нощ бяга, му вади бомбата, бати лахат бара. И бомбата някакво фърчи напред. към него. Някакъв води бомбата и вика ни мастерен, че се самозрива. Да бе. Слага се на главата и ще кае Аллах Акбар. Като насилил само ние държат някакви... Какво беше бе? Не с две ти бомби в ръцете и викат... В ракити! Чакай се, бърка са. Вика в ракити. Някакви такива супер странни. Но много играх с Телио сам аз. Супер зарибен ми беше. И сега къде отиме общо взето? Разделихме с сплит пъш. Много готино. Ами да, аз не го убих. Та има флашка, не ми харесва. Тук лакче. Но ще се махне, ще се оправи лакчето. Тук пак има флашка. Чакайте. Тук ни трябва да си плечем, защото ще умре някой. Да, много се задръстваме. Да, обаче проблема е начин, че... това. Тук вече стана кофти, бац. Знаеш що? Ама те ги няма. Ато е чисто. Ага, да бе, няма ги. Ами поне на Ато е чисто, аз съм в момента там. Оф! Оле мале, откъде изкочиха. То сме стресна, много гадно е човек. Абе, много, то сме убит точно и там. CSGO го направиха хорор игра, с някакви jumpscare. Да бе. Ами аз от деви играя. Ето май беше аз. В тази игра ли беше? Не помня, но де играх човек и изведнъж. Точно на инферното, не знаеш от бето. Че та игра от Деви ли бе? Не бе, преди да снимаме, нали? Да. Като играх с Соня от Германия. Игра човек и мисля, че някой има там, обаче аз не го виждам. И накрая само ми скача и ми пръска главата и аз направо изкокнах от стола. Стежа падна с прено се стресна. Jumpscare е реален. О, че как? Outlast 3. Защото Outlast 2 кога ще излезе? Май август месец? Не знам. Есента. И що ти е откраднал Мака, бе? Ммм. Макдоналдс! Този го сили в краката и го убива аз. Направо му скъса краката, човек. Понеже се крие в саксията и я стреля. Да! Билилка. Момчета, колко урон има още? 7. Ние ги къртим. О, как? Остават ни още 2 рунда. Още 2 ли е? Защо още 2 рунда? Ами да станем 16 да ги прибием. Ама чакай, то остават още 7 рунда. Ама за да победим ми остават още 2. Значи ако бием още 2, ако ставим 16 ги бием, така ли? Да, играл си компетитив, не се прави. Да, ама това не го знае. Можеш да смяташ. Мога да. Този кампи като кампър. Какво? Пак мисля дигна крака като балеринките и умрях така. Обаче Ралотрен има много... О, добре. Много пребързах с думите. Отивай на бето, човек. Там е мелето. Еми не, и там. What the fuck? Ето направо ти пусна клас. Чай сега кажа, ти жив ли си? Малко лово. Не, аз умрях. Сламп, ето аз. Мисля, че играеш. Аз умрях до жълта кола пак по балеринския начин, дигнах си кръка нагоре. Вау. Не знам, тук май губим. Да. Губим. Двама на двама всичко е възможно. Но да, много ме скифто, нещо как са самоподпали. Много ме скифто, нещо как са самоподпали. Кога аз не го видях? Ми фърли молотова в краката и взема подскача. Запали си гащите. Той не е обучен пироманяк. Той е като No Thanks, той е No Thanks. Някой като стане нещо вика, запалих си гащите. Оли, за малко да го пръсни гласото. What the hell is that? Те няма да видят бомбата, нямат време, тя ще гръмне. Как я видя бе? Машина. Don't defuse it, man. Just illusion. Той няма време.
оня път човек си им пратил. Много ме изкив как изкача от пушиците като някакъв Рамбо и дефюза бомбата. Оня път човек отиваме на мола, си им пратил и викаме сега те дали ще ни вземат напред. Някаква жена минава покрай нас. Да. И ние си с това пише май супер много се смеем. И викаме, ще й казвам на тази жена, това е просто илюзия. И му говорим илюзия, накрая Таня не видя. И ни взе билети човек. И ние с Иван, тя като ми ни прища си викаме, просто илюзия. И тя нагледа и се смее човек. И ние още почваме да се смеем. Идея, че люди, че аз веднъж ходих на кино и си върва и там носи билетчета там. Ходим с един приятел. Той влиза първи, защото аз бях отзад, леко закъснявах. Да. И влизам нали с билетите и там седят двама човека, където нали взимат билетите. Да. И мен не игнораха много брутално, не седа, чакам, седа при тях и се опитам да им дам билета. Те му отразят и накрая си влезнах и ни бях придал билета. What the fuck. Обаче на мен много скъсахме да сме човек с илюзията, просто голяма смена беше. Опа, нещо лакче. Или когато бутнеш коша по случайност и разпилей всичко и чистачката гледа зубно. Да бутнеш коша ли? Да. Какъв кош бе? Уния кошовете, нали знаеш, много деца прибират таблите. И спечелих някакъв кейс. Супер. Окей хора, това беше нас, ако ви е харесващо, можете да запомните и да се врежете за още епизоди. Аз бях Троки Портък, с мен беше Митака, довиждане и чао. Чао.